Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Нека видим и каква ще бъде днешната тема. Има влак, мечка, огън, бридж и Iron Man. Ами, Iron Man до сега не съм го правил и ще бъде доста интересно да го направя, само че като гледам хората са на друго мнение и днес ще правим огън. Така, аз имам една идея, която ми се върти в главата, така че да се опитам да я направя. Ще направя Campfire, няма да бъде точно огън. Но да, основното ще бъде огъня. Хоп. На тук 5 отново. Трябва да го направя по-голямо, понеже искам да направя прасе, което се пече. Така че, да побързам сега. Не акация, няма да използвам акация. Нека използвам ето това дърво. Хоп. Опа. Правя го така. След което добавям още по мъничко от сам и от татъка. Хоп. Сега ще издигна малко и нагоре. Чудно ми е дали дървото ще може да гори или ще трябва да добавям недърак. Ами да видим. Чакайте сега. Не е нужно да е симетрично по принцип, така че може малко да пощупим и да добавим дори. Ето така. Все пак е огън, той не може да се контролира. И тук сега ми трябва къде беше? Ох, то беше точно пред мен. Flint and Steel. Тук да запалим. Ето така. След което ще започна и с издигането на ония пръчки. Не знам как се наричат. Няма значение. Така. Издигам насам. Опа. След което издигам и насам. Сега ми трябва... всъщност ето с такова ще го направя. Така. Хоп. Може да добавим още малко огън. Сега да добавим едно мини прасенце, което ми е много чудно как ще направя обаче. Започвам от тук. Това ще му бъдат крачката. Така. Коремчето. Ще му бъде мъничко обаче. Ето така да речем. Все пак не забравяйте, че трябва да му добавя и глава. Това трябва да го махна. Всъщност нямаше да изледе още малко нагоре. Оле, ама аз съм го направил несиметрично. Така че ще го издърпа малко насам, за да не стане твърде голямо за хората. Абе, често казвам, така ми се струва добре. Да. Прилично. Сега да му добавим и една малка глава. Опа. Само че как ще стане тази работа? Ето така някакво. Да, така ще стане. Няма как иначе. А, прекрасно. Трябва да му сложа две очи. Цветове, не бъгвайте. О, красота. Бели, понеже ги е обърнало и е умряло. След което трябва да му добавя нещо по-тъмно в устата. Чайте, това по-тъмно ли е, по-светло ли е? А, ето така, прекрасно. Тук на задникът също да му сложа. Опа. Всъщност ето тук ще му го сложа. Така. И да, мисля, че нашето прасенце изглежда доста добре. Не е нищо особено, но пък и... но пък и не е чак толкова зле. След което ми трябват въглища. Ето така. Да добавим и малко черно. Може да добавим и запас от дърва от сам. Чакайте само, че трябва да побързам. Опа, май няма да стигна. Хоп. Не. Ето ги ръсите.
така супер. О-оу. Не. 10 секунди. 6. Ами... горе-долу станаха нещата. Нашето прасенце ми харесва как го направихме. Вау! Това нещо е уникално. Давам легендари. Това ще спечели, помнете ми думата. Следва някаква простотия, която изобщо не ми харесва. След него имаме една обикновена горяща гора, за която давам гуд. Оха! Този човек няма никакво въображение според мен. Това дори не е огън, а е лава. Тук имаме поредната простотия, която аз не разбирам. Еми, ето ви още едно нещо, което не прилича на нищо. Често казано, ако не съм на второ място, ще се гръмна. Тук човекът се опитал да направи клешки, които са запалени и това е щяло да стане мега яко. След което имаме къща, която гори и с малка пожарничка, ще дам гуд за това. Ето го и моето! Хайде! Да ви видя! Какво държите в ръцете си? А, защо таваш по брат? Динър. Абе не е точно динър, ама... оф, леле, ако не съм на второ място, ще се гръмна. Тук имаме Pixel Fire, който е направен доста як. Още един опит за Pixel Art, само че този е малко по-несполучлив. И това нещо спечели... според мен това първото беше много по-яко. Не знам, това беше просто огънче, но все пак и такава беше темата. Явно хората това им е харесало повече и затова го избраха него. Аз все пак завърших на трето място, така че съм доволен, понеже съм в топ 3. Надявам се моето прасенце на огън да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го ги гледахте. Бай-бай!